Здравейте, днес ще разговаряме с Богдан Ставрев, главен експерт маркетинг и продажби на Бориca Банк Сервис. Здравейте! Здравейте! Разкажете ни повече за системата eFaktura.bg и какво я прави водещото решение за електронно фактуриране на българския пазар. Ние създадохме системата eFaktura през 2007 година. От тогава насам издателите са вече над 250 големи компании, водещи. Получателите, регистрирани в системата, са над 90 000. Тоест, това е най-голямата мрежа за представяне на електронни фактури в България. А това, което я прави номер едно, всъщност е постоянният ни труд, който полагаме, развиването и добавянето на нови добавени стойности към продукта, към крайния продукт. Такова, например, е възможността за плащане през канали за електронно банкиране. Ние успяхме да се интегрираме вече с 3 банки, ДСК, Райфайзен и ОББ. Това означава, че клиента, който получава фактури през нашата система, може съвсем лесно да заплаща тези фактури напълно автоматизирано. По какъв начин вашето решение си взаимодейства с използвания счетоводен и ERP софтуер? Ние се опитваме да поддържаме добри отношения с разработчиците на счетоводен и ERP софтуер в България. Те са доста. И така в последните години сме успяли с голямата част разработчици да установим, да реализираме интеграция между техните продукти и нашия, като от това печели само бизнеса. Тъй като големия бизнес, да, той може да си позволи да инвестира в къстъм решения, които са насочени изцяло към неговите потребности, но малкият и среден бизнес не може да отделя от така или иначе оскъдния ресурс, който разполага, за да се разработват някакви специфични решения за него. Затова по този начин ние, когато вече сме извършили тези интеграции с основни разработчици, като Microinvest, като Бизнес Навигатор и други популярни в България, ние всъщност отиваме с един готов работещ продукт при малкия и среден бизнес и той може лесно и бързо да започне да издава електронни фактури, без да е необходимо да прави инвестиции. Доколко е гарантирана сигурността и конфиденциалността на предаваните документи от клиентите? В качеството си на фирма с изградени традиции и оператор на платежни системи и на системата Бориca за разплащания с карти, ние сме натрупали доста опит и така мога да се похваля, че никога не сме позволявали да има каквото и да е било изтичане на информация или пък не сработване на системите, които поддържаме. Така че да, от една страна ние гарантираме за сигурността и надежността на услугата с името, с което сме изградили, но от друга страна при нас действат много строги правила. Също така сме регистрирани по ISO 27001 и стриктно спазваме тези политики, отговаряме на критериите на Visa, на MasterCard и всъщност eFaktura лежи върху същата инфраструктура, върху която лежат и нашите платежни системи. Така че се прилагат абсолютно същите мерки и така мога да заявя, че... И правила. Да, абсолютно същите правила на достъп и на контролиране на достъпа на различните лица. Така че мога да заявя, че ние сме една от най-надежните услуги, предлагани в момента на пазара, не само в сферата на електронните фактури. Законово издържано ли е използването на електронни документи в България? Да, значи с директива на Европейския съюз още от 2006 година беше дадена възможност в Европа фактурите да се разменят по електронен път. В България дълго време закона беше така, мълчеше по тази тема или по-скоро нямаше ясна дефиниция, но с промените от 2010, които влезнаха в сила в закона за ДДС, вече е абсолютно ясно какво е електронна фактура. Член 114, алинея 6 е точният текст, който трябва да бъде прочетен. Там се казва, че електронните фактури в България трябва да отговарят на няколко критерия. Първо да е потвърдено получаването, а също така да се отговаря на един от трите критерия, да е подписана с електронен подпис, да е в EDI формат или пък да са спазени бизнес контроли, които в момента в България няма такава практика. Тоест, съвсем законово е, стига фактурата да е подписана с електронен подпис. Шифрите, които дълго време така се говореше за тях, те бяха споменати в член 8 на закона за счетоводство, отпаднаха още 2010 година, така че трябва да отговаря единствено на изискванията на закона за ДДС и на закона за електронния документ и електронния подпис. Абсолютно законно е да се издават електронни фактури. И искам тук да кажа, че не е необходимо те да бъдат разпечатвани дори за пред данъчните. Да обобщим тогава, какви са ползите от ползването на eFaktura? Да, всъщност това е най-важното. Тук искам да спомена и, че пред бизнеса, че сега има много добра възможност да започнат да издават електронни фактури, тъй като първите 3 месеца
от включване в e-фактура БГ до края на годината ще бъдат безплатни. Първите 3 месеца са до края на тази календарна година. Тоест, ако се изключи договор до края на тази година за ползване на системата, следващите 3 месеца ще бъдат безплатни за издателя. Какви са ползите? Ползите са, че той пести средства от доставка на фактурите, тъй като в момента доста компании доставят с куриерски или пък с пощенски услуги, които може сами да се убедят, че никак не са разход и то сериозен. Също така се пести време на доставка на фактурата. За много бизнеси е важно бързото доставяне на фактурата, тъй като дори отсреща да седи един сериозен контрагент, той чака тази фактура, за да плати често фактурата. Колкото е клиширано да е, времето си е пари, всички знаем. Точно така. Дори и с куриер най-малко един ден, да не говорим, че и повече, вероятно ще отнеме достигането. Да, то дистанцията не е толкова проблем, но в някои големи компании, когато фактурата стигне при лицето Хикс, за да стигне до този, който трябва да нареди плащането, също минава някакво време. Така че се пести се време, пестят се пари. Също така информацията, която подаваме ние в e-фактура е в структуриран вид, така че може тази информация да се използва за импортиране в счетоводни системи вече като втора стъпка надграждане на ползите. Електронен архив осигуряваме на фактурите, така че не е необходимо да се разпечатват тези фактури. Но да, бих обобщил така. Най-вече време, пари и човешки ресурс може да спестите и то съвсем бързо, значи така в европейската, според експертната група към Европейската комисия става въпрос за до 80% спестяване на разходите, свързани с електронно фактуриране, които пък в някои фирми изграждат, т.е. достигат до 2% от общите административни разходи. Така че може лесно да се направи сметка какви са ползите. Благодаря ви и успех! Благодаря ви.